Тая баничка стана топ. Вижте как да си я приготвите сега. За баницата ще ни трябват яйца, сирене, кисело мляко, малко сода за хляб, масълце, което съм си подготвил тук. Едното ще използвам за задушаване на спанака, а с другото ще го разтопя, ще го смеся с малко олио и ще напръсквам самите кори. Започвам като слагам около 40-50 грама масло в голям тиган. Може да бъде незалепващ, може и да бъде стоманен, няма голямо значение. По принцип, доста от рецептите предлагат спанака да се бланшира, но според мен по-добре е да се задуши в масло, поради простата причина, че искаме да има максимално малко вода в него, а ако го бланширате, той става още по-мокър, след това трябва да отцеждате водата и ще ви стане по-водниста самата смес. Аз вече съм го измил много добре, тъй като обикновено по него има малко пръст, както и може да има някъде червейчета, така че хубаво го огледайте. И го минах с центрофуга за салата, за да го подсуша колкото мога. Сега го прерязвам съвсем леко така на едри парчета, за да може по-лесно да омекне и да си смали обема в тигана. Сълцето вече се разтопи, така че мога да добавя първата част от спанака. От топлината изключително бързо ще спихне и ще добавя останалия. Пропуснах да ви кажа, че след като минах спанака през центрофугата, му махнах и по-дебелите дръжки, защото те омекват по-бавно и по-трудно. Овкусявам спанака с 2-3 щипки сол. И както виждате, след малко ще е готов. Трябват му буквално 2-3 минутки в топлия тиган. Докато изчаквам още малко спанака, мога в купа да си счупя яйцата. Разбърквам яйцата леко и към тях добавям сиренето, което натрушавам. Бърквам към киселото мляко, добавям содата, за да може да я погаси. Разбърквам леко и ще добавя към яйцата и сиренето. Разбърквам добре и тук ще прибавя след маничко леко по-охладения спанак. А той изглежда по ето този начин вече. Доста голяма част от водата в него е излязла. Дърпам го за 1-2 минутки леко да се поохлади, през това време ще си разтопя маслото. В него ще добавя няколко супени лъжици олио. Към яйчената смес добавям и спанака. Разбира се, може да завишите количеството на спанака, но според мен с 300-400 грама си се получава доста добре. Овкусява, според мен, достатъчно силно самата баница. Между другото, сигурен съм, че ще има хора, които ще попитат става ли с замразен спанак. Лично аз не ви го препоръчвам, защото има доста по-различен вкус и ако успеете да намерите пресен, по-добре с него. Тъй като другата ми кръгла тавичка е заета в момента, ще направя баницата в формата за тарт. Но всякаква кръгла форма ще ви свърши работа. Намазнявам леко с разтопеното масло и олио и започвам да навивам фитилчетата, като ще ги правя с по 2 кори. Всяка напръсквам обилно с мазнина. След което разпределям плънка отгоре, като разхвърлям ето така навсякъде да има. Всъщност това е един от начините да направите баницата вита кръгла в тава, а другият вариант е да използвате по 3 кори, а не по 2 и да ги оставите така на дълги фитилчета. Също става много лесно и даже по-бързо. Така приготвеното фитилче навивам на ролце. Не се притесняйте дори да ви се скъса както при мен, защото отвън ще има още един фитил. Вече съм на последните 2 корички. За тази доза отива малко повече от половин пакет кори. След като сложих и последната кора, напръсквам обилно с мазнинката, за да може баницата да хване много добър загар отгоре. И я вкарвам в предварително загрята фурна на 180 градуса за около 20 на минути. Ето я баницата, приятели, изглежда просто чудесно. Отгоре е хванала много добър загар. Общото време, което аз я държах в моята фурна е около 27 минути. Много добре и набъбна, уплътни цялата тавичка. Баничката вече изстина
Много удобно е, че тази форма е с падащо дъно и мога да я извадя и директно да нарежа. Уха е страхотно между другото за феновете на спанака. Според мен ще е задължително да я пробват. Може да видите и отвътре как изглежда. Парченце за колегата. Баницата се получи чудесна, приятели. Колегата зад камера какво ще каже? Мисля, че вече само така баница си правя вкъщи. За феновете на спанака определено препоръчвам. Това беше всичко от нас за днес. Очаквайте отново следващата рецепта, когато пак ще приготвяме нещо вкусно. И не забравяйте да цъкнете камбанката, за да може YouTube да ви известява, когато качвам нови видеа. Чао, чао!